Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Излъчваме и на частотите на радио България On Air в цялата страна. Като продължение на събитията от външнополитическите проблеми, които България има напоследък, и днешния ни разговор, започваме дискусия по темата Шенген и с поредния ни успех на страната ни да влезе в пространството. Разговор с Меглена Кунева. Здравейте и добре дошла, госпожо Кунева. Мислех си много в тези дни, защо пак не ни се получи. И на себе си ли трябва да се сърдим, или това, което ни казват Австрия и Нидерландия, всъщност е самата истина? Аз мисля, че имаме отговор всъщност на този въпрос. Дори да ни се струва прекалено, дори да ни се струва цялата истина, самия факт, че ако отворите, което е да било издание от последната, хайде да кажем, седмица, а и реакциите след отказа за влизане в Шенген, ще видите, че критиката, която самите ние отправяме към себе си, които отправяме един срещу друг, включително и партиите една срещу друга, повтарят тези аргументи. И положението е малко странно, защото от една страна няма партия, която да не печели избори и да не съставя правителство, обещавайки, че ще се справи с корупцията, от една страна, и от друга страна най-вече по време на предизборната кампания, обвинявайки и след това, че предишното правителство е направило непростими неща, и то в посока на корупция. Добре, но само едно правителство ли трябва да обвиняваме? Защото всъщност, ако върнем назад историята, ние говорим за период от 11-12 години, през който България все чака и все някой ни казва... Аз не бих употребила думата обвинение. Аз опитвам да направя снимка към момента и то тя да е обективна, просто да кажем какви са фактите. Аз нямам проблем с това, че ние се критикуваме и се надявам, че това е по-скоро някакъв тласък нещата да се оправят. Само че след като си критикувал толкова много и имаш възможност вече като ново правителство да направиш необходимото и тези, които си обвинявал, да получат заслуженото порицание, наказание, както се докаже, всъщност това не става. И по този начин всичко, което се случва в България, разбира се, е абсолютно на показ. Има изключителна интензивност на обвиненията, след което не следва нищо. Значи едно от двете неща не е вярно, погледнато отвън, опитвайки се от гледна точка на нашите партньори да го кажем. Или нещо не е наред в политическия диалог, политическото противопоставяне, не просто опоненти, или нещо не е наред след това, или системата просто не работи. Системата просто не работи е което, върху което ние трябва да се съсредоточим. Корупция има във всички страни, включително и тези две страни, в които бяха против. Картон, да, които бяха против. Ще се върна след малко на червения картон, но въпросът е дали има механизми, дали се реагира, когато дали можем да конкретизираме какво не върви и след това да има институции, които да приложат. Ама казвате да се реагира. На мен се струва, че в България закона. По тази тема реагираме след като сме получили негативния отговор, а не реагираме така, че да не го получим. Да, и всъщност по повод на Шенген и на това, че България беше спряна за Шенген, за присъединяване към Шенген, общественото мнение и хората, които говорят и са политически ангажирани, са рязко разделени на две. От една страна има голяма част от българските политици са недоволни и обясняват, че ние трябваше да бъдем приети в Шенген. Не е ли така? Да. Другата част обаче, може би малко по-малко гласовити сега, но съм сигурна, че това е мнението, е, че не, напротив, ако България стои извън Шенген, това ще бъде подтик да се направят реформи. Както беше и по мониторинга върху правосъдие и вътрешен град. Знаете, обаче, че винаги сме били разделени. Едните казват, трябва да се махне, другите казват, не, трябва не още трябва да остане, да се за да Добре, има... Добре, мониторинга обаче да отпадна, още... въпреки това Нидерландия казва, да, но ние искаме още един доклад на базата на този мониторинг. Нека да го обясня. Първо, искам да ви кажа, че Нидерландия не спря Румъния. Така е, Нидерландия спря заради нас. България. Какви са последиците от това?
Австрия спря всъщност Румъния. И това, което като резултат се постигна, е, че страните останаха сдвоени. Ако Нидерландия беше по някакъв начин убедена да оттегли, и двете страни щяха да влезнат. Опасността обаче е, защото Нидерландия го каза, опасността беше, че България щеше да остане изолирана. След като Австрия наложи допълнително вето на Румъния, това гарантира, че двете страни продължават заедно, което, съжалявам, може да звучи не много добросъседски, но аз мисля, че в момента това помага на България. В известен смисъл помага и на Румъния, защото когато двете страни влезнат в Шенген, те ще имат много повече полза една от друга. Да, и това, което казвате, аз го разчитам като послание, което на мен идва да ми каже, че ако бъдем разделени от Румъния, за нас ще бъде много по-зле. За нас ще бъде много по-трудно, и понеже тук има изключително много геополитика, ние ще бъдем по-скоро пришити към друга геополитическа група, а не към страните, с които Румъния, с които сме влезли заедно в Европейския съюз. Искам да се върна обаче към въпросът, който вие ми зададохте. Какви са резултатите от възражението на Нидерландия? Нидерландия каза: искаме още един доклад. Сега, докладите, така както са известни до сега, приключиха. За България този доклад приключи 2019 година, за Румъния приключи сега. Каква е уловката тук обаче? Комисията каза, че приключва. Комисията закри административния си капацитет, няма вече хора, които да продължават този мониторинг, но съвета, т.е. министрите на Европейския съюз, не приеха финално решение, това никой не го коментира, съжалявам, ако удължавам малко времето, но това е важно да се знае. Съвета никога не прие, страните членки не приеха, че сме приключили с този въпрос. Така че това е тук така тънкия момент, и затова нашите усилия са не само Европейския парламент, не само комисията, но главно съвета. Какво се случва сега? Ако ние смятаме и за в бъдеще, че Европейския съюз е едно чудесно място, от което можем да получаваме пари, защото имаме нисък брутен вътрешен продукт, това вече не е така. Просто този механизъм, за който ние говорим, мониторинга, е заменен с друг, който е за всички страни. Вие виждате какво става напоследък с Унгария. На тях им бяха спрени пари. Да, бяха им спрени точно заради механизма за върховенство на закона. Ако говорим за темата България в Европейския съюз, вие сама чувате и гласове, които казват да излезем от Европейския съюз. Нали така? Също толкова силно говорещи. Не съм многобройни за радост, но аз смятам, че ние трябва да си говорим. Ако някой иска да говори за ползите и предизвикателствата пред членството на България в Европейския съюз, ние трябва да погледнем сериозно на тези въпроси и да отговаряме по всяка една тема. Дайте да гледаме напред. С Шенген, да. Какво ни остава сега? Да чакаме някакъв късмет, някаква щастлива звезда, случайно развитие на събитията в времето на шведското председателство, или тези първи 6 месеца на следващата година тотално са отписани? Не, в никакъв случай аз не бих отписала и тази седмица, която предстои. Защото ние имаме Европейски съвет, където са премиери, държавни глави. Вероятно това дневния ред е много натоварен. Вероятно няма да бъде точка в дневния ред. Не знам кой ще представлява България, вероятно президента Радев, но аз смятам, че той поне на вечерята, която е неформална, трябва да повдигне заедно с румънския си колега, трябва да повдигне въпроса за членството на България и Румъния. Това няма да промени нещата до 1 януари. А не, всичко до 1 януари не, но това променя. Това означава, че страната има цел. Знаете ли какво ми прави впечатление? За еврото винаги има разговори. Ние се интересуваме от еврото, включително и за това, защото на чисто битово ниво, какво ще стане с сметките ни, какво ще стане с цените. Тоест за еврото се говори непрекъснато. Шенген някак си го дадохме осиротя. За Шенген или говори Министерство на вътрешните работи, от време на време премиер, ако се сети, и до тук. Ние нямаме обществен натиск и нямаме непрекъснати въпроси какво всъщност носи Шенген на българските граждани. Малкото говорене по темата и ниската ангажираност на високо политическо ниво ли е причината
сега отново да сме извън? Вижте, аз съм сигурна, че има конюнктура. И в Холандия, и в Нидерландия, и в Австрия има конюнктура. Част от нашите политически и преговорни умения е да отчитаме конюнктурата във всяка една страна. Повярвайте ми, по времето на преговорите аз се сблъсках с тази конюнктура всеки ден. Ние трябва да знаем кои страни ни подкрепят. Хубаво е, че Германия и Франция са на наша страна. Трябва да направим нищо, много че доскоро силен... бяха против. Да, но това е победа и аз искам да кажа тук, че нашия постоянен представител в Брюксел работеше неуморно. Много, много добър дипломат, господин Александров. Това трябва да се признае. Но ако ние нямаме вътрешен политически натиск, че ние искаме Шенген, защото да, ние ще спечелим от това, ние ще имаме много повече база за сравнение, много по-добре работещо Министерство на вътрешните работи, не е само граничен контрол, защитата на личните данни, полицейско сътрудничество, това е сигурност. И не бива да се пропуска темата за геополитиката. Геополитика обаче не е география. Геополитиката е какво ние мислим за себе си? Към какво ние се стремим и какво ние искаме да какво искаме да приличаме? Да, казахте с няколко думи, че всъщност темата Шенген сиротя някакси не я припознавахме в годините толкова силно, като темата за еврото, ако трябва да ги сложим в паралел. Да, тя е по-практична. Въпросът е обаче, загубихме ли 11 ценни години? Защо казвам 11? Защото си спомням, когато през 2010-2011 България получи уверенията, че почти всичко е готово, технически е изпълнила всички критерии. Какво стана? Защо спряхме там? Това беше един много ясен сигнал и аз не знам защо до ден днешен продължаваме да говорим, че трябва да влезем в Шенген, защото сме изпълнили всички технически условия. Това е условие, без което не може, но това не е достатъчно условие, защото решението се взима от министри. Не се взима нито от парламента, нито от Европейската комисия. Те казват своето мнение. Без техните решения не можем да влезем в Шенген. Но все пак, основното е страните членки да гласуват за. Няма ли го обаче субективния фактор вътрешно-политическата обстановка в някои държави? Разбира се, аз преди малко казах това. Конюнктурата... Вижте, професионализма при преговорите е да отчиташ конюнктурата, както те отчитат конюнктурата при нас. Аз съм сигурна, че вие много искате да ме попитате за ситуацията в България политическа. Говорихме, не помага, че няма правителство, че ние всъщност нямаме последователно, нямаме план. Мисля, че първото нещо, което трябва да направи новото правителство, когато и да го имаме, много се надявам да имаме правителство, това е така, както се правят консултации по всяка друга тема, да се направят вътрешно-партийни консултации, които да гарантират, че Шенген ще бъде всеки ден на дневен ред. Сама защото казахте... ние наистина може да бъдем изолирани. И това не е добре да се случва. Сама казахте на финала сме на разговора вътрешно-политическите ситуации в страната. Те по-скоро вредят ли ни или по-скоро ни слагат на някаква пауза такава, която ни позволява да продължим напред? Зависи колко бързо можем да реагираме и да вземем решение. Аз не мога да дам мнение отвътре, но ако едно министерство не получи, Министерство на вътрешните работи, нека да кажем, ако едно министерство не получи много ясен сигнал от министъра си, а министъра не получи много ясен сигнал от министър-председателя и колегите си, че вървят в тази посока и че правят всичко възможно, това просто няма как да доведе до успех. Аз искам да кажа, че това, че министъра на вътрешните работи и министъра на външните работи отидоха в Холандия, е много добре. Но това беше последната седмица. И не е въпроса само в това правителство, което е служебно. Тъй като аз не знам кога ще приключи цялото успокояване на ситуацията в България, аз мисля, че ако става въпрос за истински консултации по отношение на Европейския съюз, имаме прекрасна платформа да ги направим. Нека да се случи това. Нека част от консултациите да бъдат наистина кога и как, стъпка по стъпка. Министерствата трябва да имат абсолютно точен план. Трябва да знаят всяка седмица какво правят и трябва да има много ясни инструкции от страна на министъра. Така е, обаче виждате колко нестабилна е политическата обстановка и късия живот на последните няколко парламента. Проблемът е, че ние трябва да имаме много силно да разчитаме на професионалните екипи на министерствата, включително и на Министерство на външните работи. Това се нарича институционална памет
и тя остава. И генералните директори, главните секретари и директорите, те остават независимо кой е министър. Аз мисля, че по време на преговорите едно от нещата, с които много успяхме, това беше, че установихме отлични отношения за този приоритет и че запазихме администрацията и мотивирахме администрацията. А обратната мотивация в момента може да се случи чрез въпроси, които вие задавате. Медиите трябва да са много на страната на това, искаме ли Шенген, какво избираме. Шенген е лош само за организираната престъпност, за трафика през границата и за тези, които не мислят доброто на страната си. Шенген иначе е действително един много силен индикатор за това, че вървим в правилната посока и че ние геостратегически сме се определили. Казахте, че се надявате да имаме колкото се може по-скоро правителство и наистина ще ми позволите накрая да ви питам. Добре. Имате ли, очаквания от този състав, който предлага професор Габровски? В него има лица, които познавате? Да, вашето политическо минало? Аз мисля, че ако това правителство намери подкрепа, всъщност формулата на успеха е в намирането на подкрепа. Аз знам, че особено облягайки се на администрацията, при силна политическа подкрепа, тези приоритети, за които говорим, могат да се случат в следващото правителство. Министър на външните работи е дипломат от кариерата. Госпожа Плугчиева има отлична репутация като дипломат. Тя, между прочим, е удостоена с двата най-високи ордена на Федералната република на Германия. Също познавате? Да, т.е. има какво да се използва. Има, включително и новите лица, има какво да се използва. Аз смятам, че трябва да си даваме шансове и трябва да си говорим. Ако това се случи, мисля, че ще дадем правилния сигнал. Знаете ли, пак ще се върна към преговорите. Аз знам, че не всички бяха щастливи, когато се смени властта, най-малко предишното правителство на господин Костов. Но аз установих повече от прекрасни отношения с Александър Божков и с Владимир Кисьов, двамата главни преговарящи. И първата ми работа беше да благодаря на всички екипи, които са работили, на всички политици, които са работили, независимо от коя част на спектъра идват. И тук е мястото да кажа, че аз останах с отлични отношения, за съжаление Александър Божков не е между живите, но с Владо Кисьов нямам никакъв проблем да си говоря до ден днешен по всички въпроси. Вие говорите за онова нещо, което се нарича приемственост и което понякога трудно виждаме. Благодаря ви много това за... Това е геополитика също. Така е. Това благодаря означава за към какво участието принадлежиш. Това е западния манер на правене на политика. Да, и ако искаме Шенген, ще трябва да следваме малко и тези стандарти. Благодаря ви още веднъж. Връщаме се в студиото веднага след рекламите. Родени в Украина, болка и благодат. Проект разказва личните истории на избягали още в първите дни на войната.